студиото при мен за коментар е Кристиан Димитров от Националната младежка организация на партия Атака. Добро утро, Крис. Добро утро. Ето и малко повече информация. Протестите в Войводиново, прощавайте, след побоя на Командос не стихва, цитирам от сайта News.bg. Напрежението в малкото населено място след побоя на Командос не стихват, предаде BTV Цяла нощ. Селото имало засилено полицейско присъствие. Близо 300 души са се събрали на протести тази нощ пред църквата, след което са се отправили към ромската махала. Жандармерията обаче е спряла протестиращите, не е стигнало до саморазправа. Кметът на Войводиново Димитър Тосев увери, че не е било допуснато никакво нарушаване на обществения ред. Протестиращите настояват незаконните постройки в ромската махала да бъдат съборени. Кметът поясни, че всички къщи там са незаконни и няма нито една с разрешение за строеж. Ще имаме цяла незаконна махала. Какво е състоянието на военния, драги зрители? Отново от сайта News.bg. Вчера късно черта и с тази информация. По-тежко обвинение за нападателите искат протестиращите в Войводино. Състоянието на Командоса остава тежко и до този момент. Хората настояват и за по-тежки обвинения срещу извършителите, които вече са ясни. Братята Асен и Борис Пакетови е тяхната фамилия. Много интересна фамилия. Към момента те са обвинени за нанасяне на средна телесна повреда по хулигански подбуди. Според протестиращите, двама братя са искали да убият военнослужащия Владимир Димов. Кристиане, предлагам ти да изслушаме следващите минути очевидка на това точно, което се е случило вечерта и да се стигне до това да прибият военния. Нека да видим, жената от първо лице разказва пред медиите какво, на какво е станала свидетел. Да видим. Единия го държи и удря с юмрук, другия рита колкото може. Успя това момче да се отскубни, тръгна към колата. Настигнаха го, повалиха го и като започна едно ритани в главата, ритани в футболна топка, нищо не представлява. При всичките ми писъци и викове за помощ, което ми е много болно, че страшно много коли минаха и никой не пожела да спре. Може би това момче няма да е толкова тежко сега в неврохирургията. Да бъде с чупени скули, челюст, нос за спукано тъпанче. И в същото време как някой ни дойде да помогне за малко. На всичките ми писъци има обид да ни говорим, че ромите дойдоха всички. Казаха, че той щял да убие някой от тях. Нито дете имаше. Те просто най-демонстративно минаха пред него. Човека спре, попита защо. Казва, ако не са ми изправни спирачките. Това е много културен, високоинтелигентен млад мъж, военен по професия. С нищо не направи да получи такъв жесток, брутален побой. Боя беше да го убият. И когато бащата на тези момчета се втурнаха да ги разтървават, значи единия му син се отскубна и каза: остави ме да го довърша. Момчето беше в безсъзнание с окървавена глава. Той в полицията, той просто моменти му се губиха. Това е, което мога да кажа. Остави ме да го довърша, остави ме да го убия, така казва един от побойниците, които са прибили военния. Кристиане, трудно ми да направя коментар, но за съжаление това е повторно. Това са, всеки месец коментираме и с тебе, и с други гости. Студиото на Добро утро, Българи, подобен случай. Сега, откъде да започнем? Първо, обвинението, средна телесна повреда. Да, искам точно и това да кажа, но нека да отбележим, че поредното безобразие, и тук документираме и думите на кмета, защото ставаме свидетели на поредното безобразие, той казва, че не е имало нарушение на обществения ред във връзка с протестите, но кметът, ако нямаше... Димитър Тасов увери, че не е било допуснато никакво нарушаване на обществения ред. Да, това е във връзка с протестите, но очевидно, за да ги има тези протести, е допуснато такова нарушение преди това. Така че да поясним за зрителите, това, което казва и този очевидец, е ясно. Средна телесна повреда означава почупени или кости, или сериозни, много сериозни наранявания. Например, лека телесна повреда, това са рани, да, може да тече кръв, може да има. Но тук говорим за счупени скули, говорим за спукано тъпанче, говорим за потрошен нос, за потрошени челюсти, говорим за жесток побой, говорим всъщност за... Тук, понеже хората искат по-тежки обвинения, много е трудно да има по-тежки обвинения, когато ние предлагахме през годините редица законодателни мерки, които да дадат възможност на държавата да потърси справедливост при точно тези безобразия, когато се извършват. Тогава обаче всички
медии, всички обществени кръгове, които сега се чудят кой и как да поканят, за да бъде коментирана темата. Всъщност тогава те бяха против и обясняваха, че това е нетолерантно било, неправилно, не бил това модела, не трябвало да бъде така. И ние месец по месец коментираме поредното безобразие. Ние коментираме поредното изстъпление срещу човешкия живот. Да, тук след като чухме тези думи, аз не съм прокурор, не съм и правист, но според мен може да се повдигнат обвинения за опит за убийство. И то за предумишлено убийство, след като човек е имал ясното намерение да довърши... Той е заявил, остави ме да го убия. Да, за това го казвам. Има свидетели на тези думи. Очевидно, тук желанието на извършителите е било да отнемат живота на българския военнослужащ. Пак казвам, при поредното безобразие, при поредната жестокост, крайна жестокост, говорим за нападение в гръб, говорим за професионални действия, защото там е имал, той е бил буквално обезвреден. Излязва информация, че те са го завързали дори с... Те са го завързали с собственото му яке, ръцете му зад тила. Това тук вече говорим. Представете си, щом наглостта на тези хора е достигнала до такава степен, че така да се държат с военен. Представете си какво правят с цивилните граждани. След забележка. Кристина, след забележка. И защото той може да ги блъсне със своя автомобил и направо забележка. Що пресичат, ако не ми работеха спирачките, можех да ви блъсна. И те отиват и го набиват. И тук, като казвам, представете си, аз обръщам към зрителите, защото ти много правилно отбелязваш, че ние се налага месец след месец да коментираме такива безобразия. Повтарям отново, за да бъде ясно. След като през годините редица предложения на партия Атака и на лидера на Атака Волен Сидоров, който беше обвиняван в ксенофобия заради това, че предлагаше решения, предлагаше как да се дадат възможност на държавата да потърси справедливост в такива ситуации. Или във всякакви ситуации, в които някой заплашва човешкия живот, в който се заплашва имуществото на хората, достоинството на хората. Но тук говорим за поредния опит да бъде отнет човешки живот. Да бъде извършено убийство срещу български военнослужащ, пак повтарям, защото това означава, че наглостта е минала всякакви възможни граници. Тя вече е съвсем друго ниво. Тук говорим за отвратителна жестокост, за всякаква липса на скрупули. Тук, да, дори както правилно отбелязваш, този човек е, провеждайки този разговор, той също си им прави услуга и им казва: внимавайте, защото не е ясно дали всички коли са здрави. Може някой да пострада. Той това им казва. Резултат от тези думи: нападение в гръб, завръзване на ръце, опит за убийство. Единствената причина да не е успешно убийството, Божа работа, Господ го е спасил. Защото тук говорим за сериозен нанесен побой върху главата на този човек. Говорим за, след като има счупени скули, счупени челюсти, това е изключителна липса на човечност. Тази липса на човечност се излива срещу българския народ вече твърде много години. Тя се излива, защото има редица организации, редица медии, редица политически организации, които всъщност закрилят, толерират, покровителстват и налагат този модел на поведение. Сега от кмета разбираме, че цялата циганска махала е незаконна. Трябваше да го разберем, след като има опит за убийство и за малко да загуби живота си 33 годишен мъж. А преди избори не знаеха ли, че е незаконна преди изборите? Или преди местните избори. Или преди местните избори. И всъщност дали това е единствената махала в България, която е в това състояние? Не. А там има ток, може би има тръби за вода. Може би има нещо друго. Как са се появили там тия ресурси? Този достъп до обществени така нужди, така да се нарече. Как се появяват в една изключително незаконна, поредна, сега поредна, ще ли да съборят къщите? И ще ги съборят добре и ще изникнат на друго място тия и там пак ще има същия проблем. Това пак ще се повтори. Пак и сега пак. Сега отиват там хора, различни хора, които искат да демонстрират срещу това безобразие, и там се заварва една пустиня. Хора няма. Къде отидоха? За пореден път се изнесли. Някой ги предупредили. Сега е много лесно да излезе някой кмета и да каже: ма тя е незаконна, ма тя не. Не. Това никне като гъби в цялата българска държава. И ако те са очевидно доста закъснели вече, очевидно е доста изпусната ситуацията. Пак казвам, защото през годините всички тези организации, които налагаха това, за което сега ставаме свидетели, те протектираха и напротив обвиняваха Атака и Волен Сидоров. Казваха: някакъв расизъм има, някаква нетолерантност има. За каква нетолерантност има, когато говорим за директни опити и много успешни убийства? Бялата всъщност книга на престъпността, която издавахме преди години, бяхме съдени заради нея. За това, че събрахме... За това, че там бяха всъщност, за какво бяхме съдени, това е хубаво да го помнят зрителите, защото бързо се забравя и просто идва следващия такъв момент, който да се коментира, и сякаш сега се е появила. Сега се е появил проблема, жестокостта сега се е появила, агресията и убиването на хора сега не.
В тази книга ние бяхме събрали редица извършени престъпления, които бяха факт, въз основа на които ние предлагахме тези предложения. Да. Те бяха причината да се провокират нуждата от това да бъдат дадени възможности да има справедливост. Резултатът какъв беше? Българския хелзийски комитет и разни други всякакви такива организации заведоха съдебни дела срещу партия Атака и срещу Насаждане на омраза, расизъм, какви ли не глупости. Заради събирането на фактология. Да, заглавия в медиите. Които не са наши. Да, които не са наши. Между другото, драги зрители на телевизия Алфа, искам да ви покажа няколко заглавия, подобни. Те са от... И ще цитирам кое откъде. Те са в рамките само на седмици, буквално казано. Седмици до месец. Започвам от сайта News.bg. Ихтимански цигани нападнаха полицай, за да може 23-годишен да избяга. Само заглавието, няма нужда да ви запознавам с цялата информация. Сайтът fakti.bg. Камера записала мелето между цигани и полицай в Ботевград. Подивял цигани нахапа полицай, Казанлък. Само сега да не рискуваме пияни отново. Пияни цигани удари... Не, защо аз цитирам? Не, аз тук иронизирам хората, сайтът, които... Сайтът новини БГ. Пиян циганин удари полицай след забележка за висока музика в Столипиново. Сайтът новини БГ. И още тук... Какво е това? Сайтът Пловдив24.bg. Вижте как наказаха подивелите роми, които искаха да убият полицай край Пловдив. И става въпрос и разказват за 18, 20 и 21 годишни роми с село Шишманци, област Пловдивско, които са се опитали, които са нанесли тогава побой над служител от ОД на МВР Пловдив. Спрени за проверка ромите и ромите нападат полицая. Само няколко заглавия, с които да... Как те излизат и други. Ром бия полицай във Видин, видеоматериали и така нататък. Това е в рамките на няколко месеца. И сега с военния. Редица политици във вчерашния изминал ден се изсипаха и днес също ще коментират всичко от това. Но аз искам, драги зрители, да ви припомня. Няма да остана време да ви разлиствам точка по точка наши предложения. Но голяма част от тези политици, БСП и ГЕРБ, са гласували против или въздържал се предложенията, които ние сме ги давали. И които конкретно народните представители от партия Атака са ги предлагали в Народно събрание. Точка по точка те да бъдат приети. Всички те са ги отхвърлили. Днес те отиват и говорят. Някои от тях говорят дори за нова програма за интегриране на ромите в България. Как ще коментираш и това? Има тези... ромско включване и какво ли не. Сега нова програма ще се прави. Десетилетия, столетия, хилядолетия може би трябва да се направи вече. Може би нещо от типа свързано с небесните тела, не знам. Нужна ли е нова програма, нови милиарди, нови фондове, ново обучение, въобще какви ли още не нови неща да се правят, за да се случи всичко това? Изборените от теб и други също политически сили през годините се криеха от проблема, напротив, възползваха се. По един или друг начин, от същите тези махали. Те тогава се държаха, сякаш не се случваше. След това го подхващаха същите тези медии, които сега задъхано снимат случващото се и го коментират от там, от тук, от различни гледни точки, търсят едва ли не. Не търсят различни гледни точки, защото през годините те убеждаваха, че такъв проблем няма, че опита за справянето с този проблем е всъщност нетолерантност, че... Всъщност, тези нежни, прекрасни и мили хора трябва така. Тук, ако няма ясна позиция на държавата, която да стои на мястото си и да вдъхне респект, какъвто е нужен, защото ние след като вече сме цитирахме колко пъти бяха извършвани нападения срещу полицаи, колко пъти бяха извършвани грабежи и нападения срещу обикновени граждани, за да стигнем и сега до случая, в който вече се нападат и военнослужащи. Очевидно всички тези стратегии, пак повтарям, на десетилетия, столетия и хилядолетия, които така иронично сега можем да ги наречем, защото те са тотален провал, ако някой се е съмнявал в това, мисля, че неспирните ситуации, че то само преди два месеца също имаше загинали заради техните традиции. Да. Състезания, гонитби, раждане на деца на 15 годишна възраст миналата седмица, коментирахме от друга гледна точка същата тема. Тези техни традиции са недопустими в държава, в която се твърди, че има закон. Явно те не знаят, защото те нападат тези, които трябва да спазват закона по всевъзможен начин. Но тук трябва да има адекватни законодателни мерки. Какви са,
какви са мерките, за които ние сме предлагали през годините, и увеличаване на наказателната отговорност, и по-ясно, по-ясно категоризиране на този тип престъпност, и по-директни мерки, що се отнася и до образованието. Естествено, проблемът е комплексен. Те трябва да бъдат реално, не да се дават пари от организациите на Сорос или на някоя на друга структура, на някоя Европейска комисия или съвет, или каквото и да било, за това да не мърдат от вкъщи и да раждат деца, а трябваше да се дават пари, за да бъдат образовани. Много пъти сме предлагали, това важи естествено за абсолютно целия български народ, и да се учи вероучение, а не джендър идеология в училищата, да са там семейните ценности, да познаваш закон Божий, за да знаеш кое е добро и зло, защото тогава ти имаш някакъв критерий. С джендър идеологията и с изтриването на националното нямаш морал, нямаш бъдеще, и въобще ще говорим все повече за такива, вече може би не от месец на месец, а от седмица на седмица. И тези недопустими изстъпления, извършвани срещу българския народ, защото едно такова престъпление е престъпление срещу българския народ, трябва да бъдат прекратени с твърда ръка, друго няма как да даде резултат. Нека, колеги, да пуснем за кратко покритието от протестите, които се провеждат вечерно време в Войводиново. Ето ги хората, те са разгневени, търсят реванш. Можем ли да ги осъдим тези хора за нещо, за това, че вечерно време са излязли? Между другото, и военни вчера са се събрали, колеги, приятели също на пострадалия, прибити от цигани. Тези хора търсят справедливост. Техният гняв е справедлив според мен. Това е лично мое убеждение. Спрял съм звука, защото има и нецензурни думи, предвид ранния час и така нататък. Нецензурни думи, които се отправят и към полицията, която в случая пази ромската махала. Напрежението празната расте. Това е нормално. Напрежението расте. Това са и реакциите на хората, които със сигурност това не има първия проблем в населеното място с тези роми. Ами, със сигурност хората имат право да излязат и да потърсят, да демонстрират, и по този начин да потърсят справедливост. Разбира се, доста по-качествен и доста по-резултатен. Може би нямаше да има такава ситуация, ако преди допак, това е важно и трябва да бъде повтаряно. Ако още преди години беше осъзната дълбочината на този проблем и бяха приети тези мерки, за които говорим, бяхме подкрепени още тогава, за да може сега да сме свидетели на все по-малко такива гледки или да знаем, че когато се извърши, защото ясно е, че престъпност има и ще има. Но когато бъде извършено такова престъпление, хората да знаят, че ще има справедливост. Да, а мислиш ли, всъщност има една реплика, да бъдат така развързани ръцете на полицията? Не е ли малко крайно време и това да се случи? Някой би казал, че е крайна, но пък полицията също изпитва страх срещу тези хора. Да не загуби своята работа, полицая. В крайна сметка говорим за служител на реда. Аз не говоря конкретно за служителите на реда, на МВР, униформите, които са пращани от гето на гето, нали, от къща на къща, но пък те са до известна степен са завързани ръце. Ами не само, какво да кажем, след като ние една политическа сила, когато просто предлага решения и изкарва една книга, хубаво даде този пример, срещу нея се завежда дела и се организира един огромен обществен, предимно финансов, обществен, като казвам обществен, едно конкретно общество, отвореното и разни други такива общества, излиза срещу теб и излива цялата тази жлъч, която всички много добре знаем, че те притежават, добре подплатена финансово, от различни кръгове. Какво да кажем за служителите на МВР? Тук даже не става въпрос за развързване на ръце, а даване на правомощия. Ако тук МВР става няма въпрос... правомощия, кой? Ами, кой? Забележете в каква ситуация. Спомняш ли си случая с зверското убийство в Русе на младата журналистка? Да. Тогава МВР в продължение на дни не искаше да каже, че извършителят е циганин. Все едно нещо ужасно ще се случи, ако го каже. Ми, циганине, какво да направим сега? Такъв се е родил, такъв е човека, нали? Но МВР криеше тази информация. Криеше я категорично, крие я не само по отношение на това престъпление, по принцип, независимо какво преди имаше, се обявяваше, беше ясно какви са извършителите, вече отдавна не е така. Не, че това го казваме за първи път, напротив, много отдавна сме го отбелязали този проблем. Крие се произхода при извършване на такъв тип престъпления, не е ясно защо. Щяло да провокира, моля ви се, някакъв вид реакции, т.е. напрежение, омраза. Омраза, не, това е бруталното клише, което всъщност предизвиква много повече озлобление в българското общество, в българския народ, отколкото каквото и да било друго. Този опит за непрестанно прикриване на престъпления, този опит за неглижиране и този опит за изкарването на тяхната престъпност, на определен тип престъпност като някакъв вид традиции, навици, начин на живот,
Нали? Защото да, имаме углавни престъпления като кражби, убийства, изнасилвания, които са в една класификация на наказателния кодекс. Но имаме и други престъпления, които са също толкова античовешки. Чист животински характер направо. Тук е проблема, защото медии, държава до известна степен се опитват да ни вменяват вина на нас самите. И ние да се чувстваме виновни за тяхното състояние, за техните нрави, обичаи и така нататък. Да, такъв е. И всъщност, виж, така се пренася този, пак ще прозвучи клиширано, но абсолютно вярно, така се пренася на местно ниво този неолиберален модел, който властва, който всъщност вандалства в западната част на света и в този смисъл и в Европейския съюз, в който сме част и ние, че съвсем наскоро, когато бяха атентатите в Страсбург, ние там успяхме да чуем от различни наши представители, че всъщност там се случват същите неща. Гонки с коли, да, от страна само, че на нелегалните мигранти, които са се настанили в сърцето на Европа и въобще насякъде, където пожелаят. Готвене на улицата, извършване на различен тип престъпления, отиват в полицията, пожелават справедливост, казват, бе, чакайте, тук има училище, как ще се случват, нали, незаконни гонки, как ще продават незаконни субстанции, нали, елате да реагирате. Отговор от полицията, да, бе, ние ги знаем. Говорим за Страсбург, нали? Понеже да, си говорихме как са завързани ръцете на българската полиция. Е, този модел явно идва оттам. И не само оттам, защото всъщност тяхната полиция е реагирала чак след като е бил сгазен възрастен човек. Как е реагирала? Поставила е камери, не че е направила нещо друго. Тоест, този модел на закриляне на тази на определен вид престъпност с обяснението традиции и навици не се случва само в България. Това идва като европейски модел. И затова може би, и всъщност може би още по-широко от европейски модел, но понеже така Съединените щати нещата се промениха преди известно време, особено след като политици от типа на Обама и тяхната мечта Клинтън не се реализира. Така че остава въпроса за Европа и европейската политика и за България и българската политика.